Вижте, аз съм добър човек. Наистина, даже бих казал, че съм много добър човек, обаче никой не пожела да го разбере това. Малко да вникне в характера ми и да види, че наистина съм много добър човек. На времето истински обичах хората и децата. Разделям децата от хората, защото с времето установих, че децата са подвид на човека и те затова се обръщат към децата с то в среден род. Защото те не са хора, те са си като животни, които човек може и трябва да бие, за да ги научи да станат хора с времето. Ако трябва да се обажда на полицията, да идва тя да ги малтретира децата, за да може да станат истински хора, любящи. С времето обаче любовта ми към хората се промени. Знаете ли, ето тук, например, моят блок, в който живея, той е модел на нашето общество, модел на България. И от това, което наблюдавам у хората, стигна до заключението, че не че трябва да се мразим един друг и да се избиваме, например, ама така да не си говорим, да не си общуваме, така на максимум на здравей, дай пари, че нямам. До там някак си да стига диалога между хората. Първото ми лошо усещане за хората беше с жена ми. Ние бяхме женени вече 14-та година и в един момент осъзнах, че тя започна да ме дразни много. Дразнеше ме почти всичко, но най-много ме дразнеше, когато ядеше. Една вечер така я гледах как дъвче и това ми направи много неприятно впечатление. Преживя и се чуват едни... Почва дишането да се променя и се чуват едни звуци като от пещера. И този шум ми блъскаше главата като нещо неприятно и аз се гледах как дъвче и как ме дразни и я гледах и в един момент не издържах и с шишето я ударих през лицето и тя тогава ме напусна. И аз останах сам и няколко денонощия плаках. И тогава започнаха да ми идват лоши мисли в главата и си представях съседите. Представях си съседите как акат, как пишкат и как с тези ръце, които пипат тези части от тялото си и изобщо правят мръсни неща, ме здрависват и ми звънят на звънец и аз трябва сега да излизам и да го почиствам с спирт, например. Но точно в този момент пък съседите незнайно защо решиха да станат домоуправител в блока, защото никой не искаше. Затова това е мръсна работа да си домоуправител. Е мръсна и отговорна работа, занимаваш се с мръсотията на хората. И аз реших да поема това нещо. Тогава в този момент прослушах Бах, Wu-Tang и Radiohead и така още по-мрачно ми стана настроението от една страна, от друга страна обаче се зарадвах, че не само аз тая ненавист към човечеството и към хората и към съседите. Бах със сигурност е ненавиждал съседите си. В музиката му личи. Виждате ли, в това произведение на орган се усеща ненавистта към съседа. И аз, въпреки тази ненавист, реших да обслужвам входа. И тогава някак си имах усещането, че може да бъда император на блока. Представях си как преторианци маршируват по стълбището и пазят блока от нашественици и от зли хора, които са проникнали през полицейски патрули и така искат да направят набези на блока. Тогава започнах да събирам пари за блока, обаче нямаше какво да се направи много. Те се не достигаха
И тогава реших да отклоня част от парите, пък и почти цялата така към вилата, която си имам една барачка в Симеоново и там си я постегнах с тези парички. Като не може да се свърши работа в блока, поне да си направя барачката в Симеоново. И тогава започнаха съседите да ми правят мръсно. Примерно се сещам за един случай, когато те искаха да се заключва входната врата и аз не виждах смисъл в това. Обяснявах им непрестанно, че човек трябва да си има полицейска кама и да си стои вкъщи и така кръци няма как да влязат с думата. Те обаче казаха, ние сме на работа. Аз им предложих да обикалям домовете, да ми дадат ключ. Обещах им, че няма нищо да взимам и да пипам, няма да лежа по леглата им, няма да ям от тяхната храна. Но те някак не ми повярваха, не знам защо. И си направиха брава няколко пъти, защото аз се разбивах, хем така си отпусках нервите и лошите ми мисли, докато разбива вратата, така изчезваха с времето. Докато един ден не се събраха и така ме удариха. Всички съседи ме удряха дълго време и тогава много, много плаках. И си спомних как мама ме биеше и може би за това някак си аз не я обичах мама. И аз след това, когато пораснах и станах силен, аз започнах да я бия и да й крещя и да й правя пакости. Тогава се появи тази фирма, която е външен домоуправител и в началото много се зарадвах, защото си помислих, че това са нещо като платена полиция, която ще бие лошите хора тук в входа, ще наказва децата, ще ги изпраща по домове, за да може да няма в този блок деца. Аз по принцип смятам, че децата трябва да си раснат в домове. Да си е шумно там, да си има хора, педагози, полицаи, които си стоят и ги търпат децата и ги бият, за да могат да станат личности. Обаче не се получи така. Те направиха домова книга, което ми се стори излишно, защото аз, когато бях домоуправител, знаех всеки кой къде живее, правих нощни проверки, разбивах вратата на съседите и влизах с злом вътре и през нощта гледах дали мъжа и жената са в спалнята, дали са семейство. Аз знам всичко тук какво се случва, кой къде живее, кой кога спи, кога става. Всичко следи и си записвам в един тефтер. Те станаха вече много тефтери и затова ми се стори абсолютно безсмислено да има домова книга. Той обаче не пожела това, настояваше си на такава книга и я направи. Единственото хубаво е, че почнаха да сменят кружките в хода, така че аз да мога да си слагам кружки и поддържаха чисто до някъде, въпреки че децата си останаха, те не можаха да ги изгонят. И така децата си мърсят, не можаха да се справят с шума в блока, хората си ходят сутрин на работа, без да им пука за съседите. Изобщо не съм доволен вече от фирмата и се чудя как да ги изгоня и съм си намислил някои неща и си представям така в главата как ще отида при императора и бих могъл да му направя нещо лошо. Ако не искате император, а съвестен домоуправител, оставете на нас. Образцов вход.